Здравейте на всички, аз съм Флошимен, Роботмен. Днес ще ви покажа как точно да снимате клип. Сега, вижте, смисъл да снимате клип на телефона си, както аз. Знам, че съм малко объркан в думите. Така, Google Play е което трябва да направите. Да влезете в Google Play. Пишете Mobizen. Ето аз съм го написал, вижте го. След което търсите ето тази програма Shu. Инсталирате я, но аз вече съм я инсталирал. След което влизате в нея, както аз в момента, но аз съм вътре. Иначе ви излиза Sync Up и Sync In, майче беше. И ако нямате регистрация там, цъкате това, което е отляво, не помня кое беше, пишете там ви е готов имейла, измисляте парола, след което готово. И така вече сте с такъв профил като моят и ще можете да снимате клипове както тези хора тук. Ето вижте, много клипове има. Можете да ги споделите навсякъде. Добре, дано да съм бил полезен с нещо. Не забравяйте да се абонирате, коментирате и харесате. Благодаря за времето, което ми отделихте.